Сибила Бойчева е новата мис Велинград 2017 година. 16-годишната ученичка предбори конкуренцията от 10 претендентки, участвали в надпреварата. Победителката получи корона и право на участие на конкурса мис България. За конкурса и за бъдещите проекти, върху които работи, днес за студиото ни е на гости топ-моделът Красимира Гешева. Тя е главен организатор, инициатор и патент държател на конкурса мис Велинград, който се провежда за първи път от 27 години. Красимира Гешева е завършила актьорско майсторство за драматичен театър. Междувременно започва и развитието си в първата българска мрежова компания, в която е в топ 10 от 10 000 участници и се развива като лектор, говорейки пред повече от 3 000 човека на събития. В момента е четвърти курс психология в Пловдивския университет. Развитието като модел започва от 2011 година на конкурса мис България 2012 и е присъдена награда най-добър модел за 2012 година. Сега усилено работи върху един нов проект. Академия за млади дами. Казвам се Краси Гешева, на 19 години, от град Пловдив. В момента съм първа година студентка по актьорско майсторство в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Много обичам да се занимавам с новото ми амплуа на бизнес дама. Занимавам се с мулти-левел маркетинг. И в момента съм един от лидерите на компанията и при това най-младият лидер. Добър вечер, Краси. Добър вечер, Васко. Радвам се, че най-после преговаряхме с теб от, мисля, че пролета водихме ние разговори. Да. След това имаше едно затишие. Първо, поздравление за конкурс. Благодаря. 27 години не е бил провеждан конкурс мис Велинград. Това е страшно много години. Защо? Велинград е прекрасен град. Самата фамилия Маврикови е изключително популярна, на почет в този прекрасен град. Освен това, Велинград е спа столица на Балканите. Изключително атрактивна, културна и също така туристическа дестинация. И това беше причината някой да инициира такъв тип събития, защото, предполагам, си запознат, но не е лесно да се направи нещо и то да бъде на високо ниво. Изисква се време, енергия, труд, добър екип, професионален екип и някой, който наистина да е компетентен в тази сфера. И тъй като аз виждах тази нужда, така реших да съм аз човека, който да инициира това хубаво събитие. И вярвам, че това ще стане една хубава традиция и за напред. Повлия ли на журито? Аз си мисля. Защото изборът е много добър. И мисля, че има реални шансове да грабне и титлата мис България. Да, определено си била, беше така момичето, което се отличи с най-добри данни, цялостни, смисъл такъв. И като лице, естествена красота, и като тяло, абсолютно съразмерна, пропорционална, и като държание, изключително интелигентно момиче. Аз даже те насърчавам да я поканиш, нали, отделно тя да дойде. Да, ние, като всъщност, да, в разговора тя трябваше да дойде, но по здравословни причини беше възпрепятствана. Разбира се, живот и здраве, с най-голямо удоволствие бих се радвал да бъде гост в предаването. Пък може да дойде след като стане и мис България. Надявам се да съм. Тя тогава ще дойде със сигурност. Между другото, мис България, последната мис България ми беше на гости, може би предпоследната. Марина. Да, Марина. Да, гледава се. Имаме такава традиция да даваме трибуна на победителите. Понеже така от многото политически новини и хубавите новини остават на страна. Това е една хубава новина. Да. Защото не случайно е фразата, че българката е най-красива. Българката е най-красива. Да, и освен това, красотата ще спаси света. Ще така спаси, че да. Мисля, че даже може да си имаш цяла рубрика само за в тази тематика. Периодично така. Мисля, че надраго сърце ще приемат една подобна рубрика. Да. Добре, ти самата си минала по този път. Да. Кой е важният избор в живота? Защото не си от подиума до академията, за която ще говорим след малко. Това са два различни полюса. Едното блясък, слава, всичко е... Ами, зависи от гледната точка. Красотата, блясъка, славата, това е нещо много хубаво. Защо не продължи в тази посока? Аз не съм се отказала, просто това не е изцяло мой приоритет. А пък и не мисля, че има човек в България, примерно, модел, който да се занимава само единствено с това. Т.е. да изкарва цялата си прехрана и да се издържа само с участие като модел.
всички модели правят и нещо друго. Образованието важно ли обаче? Защото винаги са възприемали обществото красавиците като едни красиви момичета, които греят с външността си, но вътрешността им е в криза. Образованието е фундаментално. Не случайно аз следвам второ. Прекрасен пример си, между другото. Да, и всъщност и това, което ме инспирира аз да създам Академията за млади дами, беше точно това, защото аз наблюдавам един много голям обществен проблем сред младите момичета в България. Няма то в финес? В диапазона между 14, 18, 20 години, защото те нямат добри модели и примери за подражание. Да, нямат финес за живота, нямат обноски, нямат... Не говорим само за обноски, говорим за личностни качества, говорим за стремеж... Сетивност към живота ли? Говорим за изграждане на вътрешния потенциал. Тоест, те да имат мотивация да учат, да четат книги, да учат езици, да спортуват, да стават качествени личности не само отвън, но и отвътре. Защото това, което те виждат по медиите, и ще си позволя да упрекна медиите, да, че те изкарват и промотират само посредствени личности. Айде да не са само, но в голяма степен. Или пример за това е сега така, последния реалити формат. Да, се протектира се малко. И в един момент тези млади момичета, дай да си говорим сериозно и директно нещата. Те какво виждат за подражание? Те виждат елитни компаньонки, които са си сложили възможно най-много силикони и възможно най-много пластични операции. Те карат хубавите коли, те са облечени в скъпите дрехи, тя ги пише по вестниците, тя ги дават по телевизията и те си казват, ами значи това е успеха. Защо пък аз да уча? Защо да ходя на училище? Защо да внимавам в час? Чакай да гледам инстаграма, да видя еди коя си, как точно си е направила селфито, за да мога аз да съм атрактивна, за да мога аз да съм желана. И в един момент става една деградация на цели поколения. И после, защо нямаме качествени личности? Ами защото нямаме добри примери. И Академията ми за млади дами е насочена точно там, за да може да се повлияе на тези момичета да изграждат вътрешните си качества и да мислят за живота в дългосрочен план. Тоест, те да не мислят за само тук и сега и как да използвам красотата си, за да, примерно, да си хвана някой богат спонсор, и за да може той да ме води по скъпи почивки, да ми купува скъпи подаръци, ами те да мислят как аз мога да се развия и да тази красота, която Бог ми е дал, аз да я използвам за праведни цели. Така че тя да бъде бонус, плюс, който да ми помогне, но да не бъде фундаментално. Защото, нека си говорим честно, в крайна сметка красотата е преходна. Страхотно, което ми казваше. Една минута ми показва колегите. Мис България, присъдена награда най-добрия модел за 2012-та, Краси Гешева, с две висши образования, два езика, доколкото знам, владееш. Да. Това е анти на общото мисъждение за миските. Но явно точно тези миски с силиконите, те опетняват тази прекрасна професия, защото пък на Запад тази професия е изключително платена и... Ами аз смятам, че вече трябва да се промени статуковото и не случайно аз така се заех да организирам такъв тип събития, за да може да се изкарват и качествени момичета. Красива, момичета. Но образована. Да, за да има комплекта от качества, който трябва, за да има една мис. Защото за мен това е мис, а не всичко това, което гледаме. И то и затова е вече да. Така. Между другото, интелигентният човек, интелекта, винаги придава допълнително блясък в излъчването. И там, може би, ще бъдем вече достойна конкуренция на конкурсите Мис Свят. Въпреки, че Кълканджиева страхотно беше постижение тогава за често място. Но трябва да се подобри. Да. Добре, благодаря ти много за участието, Краси. И аз много ти благодаря. И успех с Академията. И дано оттам пък да тръгне бъдещата Мис Свят от Академията за дами. Ами, дай Боже. Добре. Уважаеми зрители, това беше всичко за тази вечер. Останете с програмата на телевизия Евроком и предаването Утре спорт. От мен приятна вечер.